Здравейте, приятели! В днешното видео отново ще ви покажа едно уникално оръжие, което може да откриете единствено в оръжеен и ловен магазин Black Powder в град Велико Търново. Както знаете, ние сме единственият вносител в България на копия на исторически оръжия, модели от преди 1900 година, кремъчни, капсулни, с разделно зареждане, както и патронни такива. Днес отново съм ви подготвил един уникален продукт на италианската оръжейна компания Davide Pedersoli, която е лидер в производството на исторически оръжия в света. За какво става въпрос? Става въпрос за ето тази пушка. Това е Springfield Trapdoor, модел, който се произвежда от 1873 година до към 1884 година в калибър 45-70 Гавермант. Малко история за това оръжие. В края на Американската гражданска война през 1865 година Американското министерство на войната решава да превъоръжи армията, като вместо до тогава използваните преднопълнещи мускети бъде въведено ново оръжие, което да бъде с метален патрон и затвор. Тогава американската компания Springfield измежду 99 компании тогава на пазара, като Мартини Хенри, Шарпс, Ремингтън и много други, спечелва конкурса, на който е решено техният тип оръжие да влезе в превъоръжаването на американската армия. До тогава мускетът, преднопълнещият капсулен мускет Springfield, който е и последното преднопълнещо оръжие, което се произвежда в този период, бива заменено от този тип пушка, която оръжейниците правят с затвор и метален патрон. Оръжейникът от американската компания Springfield, Elan, създава този тип затвор, който е наречен Trapdoor на панта, всъщност вратичка, който означава капак или по-скоро капак. Така се остава и до ден днешен наименованието на този тип затвор Trapdoor. От 1865 година, когато е дадена поръчката, до 1873 година се извършват 5 модификации на този тип затвор. Това е моделът от 1873 година, когато вече е приета най-добрата модификация на този затвор и от когато се превъоръжава окончателно американската армия с затворни пушки с метални патрони от този тип. Пушката е в калибър 45-70 Гавермант, както казахме. Това е един изключително
голям и мощен патрон. Познавачите знаят, че излишно е да му правим реклама, знаят за каква сила и мощ става въпрос. Тази пушка, която е производство на италианската фирма Pedersoli, е направена от висококачествен орех. Дължината на цевта е 828 мм. С фиксирани мерни прибори, традиционен мерник, който е разграфен за по-далечни и по-близки дистанции, естествено с нарези и обичайният затвор трапдор. Той се оказва, въпреки елементарната си конструкция, доста здрав и надежден и точно по тая причина бива и предпочетен от Американското министерство на войната, когато дават поръчката за превъоръжаване на армията. Отключването става посредством този бутон, който се натиска нагоре. Поставя се боеприпасът. Ще поставим гилза в случая. Затваря се и оръжието е готово за стрелба. Както виждате, има три положения. Първо, второ положение също е неработещо. На второ положение можем да отворим затвора и да изхвърлим гилзата. А вече трето положение на чука, това е бойното положение. Ето, при първо положение е един вид предпазител, при него не може да се отвори затворът. Второ положение е при положението, в което презареждаме. А трето положение е бойното положение. За ценителите на историята няма нужда какво повече да представям в това оръжие. Всички знаят за високото качество и историческата стойност на този модел. Ще допълня, че в битката при Литъл Биг Хорн генерал Кастър и неговата кавалерия са били въоръжени с този модел пушки в 1875 година. Наистина имаме в ръцете си едно късче история, което истинските ценители могат така достойно да оценят. Това е оръжие и за, бих казал, и за истински ловци, защото нямаме модерните магазинни пушки с по няколко патрона, нямаме модерните оптики, термоприбори, бързомери, нощни прибори, а имаме една стандартна пушка с фиксирани мерни прибори. С такъв тип оръжие един истински ловец може да покаже своето майсторство и много бих се радвал след време
доста повече ловци да използват точно такъв тип оръжия, а не съвременните оръжия, което по-скоро ловът прилича на един вид унищожаване на дивеч, а не на лов. С такъв тип оръжие, с който имаме, както в случая, един изстрел, действително можем да дадем шанс на животното и по някакъв начин да направим ловът атрактивен и предизвикателен. Защото в днешно време виждаме, че повечето колеги не са ловци, а по някакъв начин играят на война с дивеча. Всички се обличат в камуфлажи, с военни униформи, с оръжия, които са по-скоро военни модификации и нямат нищо общо с ловната етика и с това, което би трябвало да представлява ловът. Издебване, пречакване на дивеча, по някакъв начин да се постараем да се приближим до него, а всичко е по-скоро унищожаване с оптики на километър и по-далечни дистанции, с най-съвременни мерни прибори. Та истинските ценители ще разберат, че това е едно уникално оръжие, което има колекционерска стойност, както ако сме истински ловци, бихме могли много успешно да ловуваме и с него. С този калибър 45-70 Government. Пушката е с уникална изработка. Лекичка е, само около 4 кг. Както казах, цевта е 828 мм. Орехов приклад. И наистина в ръцете си имаме едно късче от оръжейната история, което може да използваме и за ловни цели. Благодаря за вниманието.